2018 година настъпи, каква ще бъде тя в нумерологичен план? Първо, честита нова година, здраве, благоденствие и благополучие на всички хора по земята. За България годината е малко особена, тя е доста непредвидима, но по принцип през цялата година, не само през първите 6 месеца, ще сме като на сцена, оглеждани и преценявани от всички страни и дай Боже да успеем да извлечем дивиденти от това. Какво ни казват числата на 2018 година? В принцип, може би това европейско председателство на България не е случайно избрано в година, дядо Господ така е рекал, година, когато ще сме по-популярни. Въпреки, че за мен има парадокс, ние не сме изцяло в Европа, защото не сме в Шенген, като в същото време председателстваме. По принцип, през годината ще има доста засилен интерес към изкуство, култура и в България ще витае един възрожденски дух, което е добре. Въпреки всички проблеми, ще сме доста оптимистично настроени, ще се стараем да постигаме с по-малко шум, бих казала, консенсус. Но събитията ще се движат бързо и за България, и за света. Ключовите месеци, януари, май, септември, октомври. Като май месец е доста непредвидим. Има такива влияния, че хем ще се търсят решения за определени проблеми. Хем точно в тая област ще има силни брожения. И ще така малко каша ще се случи. Иначе акцентите като за България, за България ще са здравеопазване, образование, хора в неравностойно положение, специално жените и многодетните семейства, там ще се решават проблеми. Възможно е да има повече остри реплики по отношение на фармацията и фармацевтичната промишленост. Възможно е да има и повече, по-голяма раждаемост. Дай Боже, демографският проблем също ще бъде засегнат. Но беженската вълна, тя влиза в хората в неравностойно положение, ще продължи да ни занимава. Въпреки това има шанс за решаване на проблема, ако всички засегнати страни седнат и говорят открито. Според един от световните лидери ни очаква нова беженска вълна. Така ли ще бъде? Има опасност, да. Тя всъщност нова беженска вълна, тя беженската вълна, преселението на народите вече е факт от няколко години. Да, нова вълна, но то си е в потока на преселението. Това ще продължи... По-голямо обаче от предходното, това е много важно да го кажем. Да, това ще продължи да създава проблеми. Тъй като казах, че годината ще е доста на двата полюса, да, вълна ще има, но ще има възможност за решаване на проблемите с тази вълна, ако всички се обединят, всички засегнати страни, не се работи на парче. Какво ще ни прави успешни през новата година? Успешни ще ни направи възрожденския дух, връщането към традициите и показването на нашите традиции към света, колкото и бомбастично да звучи. Ако не си повярваме твърде много, нещата ще се случват по-добре. Защото тук европейското председателство ще ни помогне за популяризиране на култура, на история, на всички наши ценности. Само че нашата задачка е да ги поднесем по подходящ за аудиторията начин. На политическата сцена, значи през май ще има нови лица, нови идеи и тогава ще трябва вече утвърдените лидери да доказват себе си, идеите си, позициите си. За съжаление, все още ще сме председатели на Европейския съюз и има опасност от цирк. На първо място има опасност неща недовършени в края на 2017-та, да се наложи да ги довършваме твърде бързо и през пръсти, дето се вика, което може да спъне доста проекти,
т.е. каквото е недовършено от 2017-та, ще рефлектира лошо в 2018-та. А другото, което е годината 2018-та, тя ще е много под знака на анализа, на планирането, на събирането на статистически данни и на обработването им. И ако информацията не е коректна, тук има опасност от доста сериозни неприятности. Защото знаем, че информацията от една страна движи света, че света в момента е като едно голямо село, а информацията е най-скъпото нещо в света, най-скъпо платената услуга. И ако тази скъпа платена услуга е фалшива, има опасност от доста сериозни неприятности. Като пример ще дам, някой обещае нещо. Не само в статистиката, по принцип някой излезе пред публиката и каже, сега ще ви оправя от тук до края на света, подаден проблем. Народа хуква към светлото бъдеще и се оказва пред една яма. Хората на културата и изкуството, спортисти. Спортисти, научни работници, инженери и техници, иноватори. Това са хората, които могат да имат по-голям късмет, могат да направят пробиви. Искам да кажа, че през 2018 отново за България ще се заговори за космоса, за космическите ни постижения и за отново ще се обърнем към космоса, което е добре за България. Цветовете, талисманите, които трябва да носим през новата година, за да имаме късмет. Годината е под знака на електриковото, светло-синьото и оранжевото. За целия свят. От моя гледна точка. Какво ни говорят тези цветове? Електриковото е връзката с другите цветове. Много правилен паралел направихте. Много добър паралел направихте с космоса и цветовете. Оранжевото е цвета на творчеството. Синьото е вярата, чистотата. Това е цялата година. За България и тъмно-синьо върви. Януари е тъмно-синьо, жълто и електрик, февруари е зелено или лаво. Трябва да си намерим нюансите обаче, защото не всеки обича да речем зелено, но определен зелен нюанс да му харесва. Март месец е светло-синьо, розово и зелено. Вървим горе-долу в една гама за цялата година. Това са все творчески цветове, все весели цветове, които ни отварят към света и отварят света към нас. А талисманите? За България, като камъни, за България аквамарин и ангелит. България през 2018-та наистина трябва да е свързана с ангелите, защото тук от една страна много стари проблеми ще напомнят за себе си, ще трябва да бъдат решавани, свързани с историята, историческите решения. От друга страна, годината е, освен че ни отваря към света, тя ни отваря и към самите нас, към традициите, към обичаите, към ценностите на българина. Годината е много важна и този възрожденски дух, който ще бъде проявен, може да ни дръпне напред. Тоест миналото да ни сласка напред. Международен план обаче няма как да не задам и още един въпрос, като заговорихме за бежанци и за терористичните актове. А, да. Значи бежанците и терористичните атаки са си... Не мога да ги пренебрегна. Но по принцип ще има повече воля, проявена воля за решаване на проблемите в глобален мащаб. Има шанс за правене на компромиси, което е добре. Не всеки твърдо си, но това е в световен мащаб. За правене на компромиси, за подписване на мирни договори, което не изключва проблемите с бежанската вълна и терористичните атаки. Не ме питайте къде ще бъдат, защото не знам. Но има опасност. Значи има опасност, ако ме питате за месец, август, април и август, но не знам къде по света, но това са по-напрегнатите месеци от към терористични атаки. Търговия, комуникации, пътища, това ще също ще са основни засегнати теми през месеците. Туризъм. Туризма също ще бъде, така, ще се обръща сериозно внимание на... Предходните две години имаше изключителен ръст в туризма, включително зимен, летен. Да очакваме ли това и през тази година? Би могло да се очаква, да, разбира се. Би могло да се очаква, но по-скоро няма да е той алкохолен туризъм, който бе, нали, имаше такъв проблем. Вече тук ще има по-скоро селски туризъм и културен туризъм. Какво ще пожелаем на всички наши зрители за новата година? Здраве, благоденствие и благополучие!